Резултатите от постъпилия ревизионен акт на Национална агенция по приходите относно проверката на фондация Чудомир бяха коментирани на пресконференция от председателя на Общински съвет Казанлък и от председателя на фондацията Симеон Георгиев, който е на този пост от 15 декември 2012 година. Ревизията на фондацията е предизвикана от сигнал, подаден в Икономическа полиция, информира Симеон Георгиев. В общи линии ревизията обхваща периода 2008-2013 година. Ревизията е постановена на база на предходна проверка за същия период, който констатира невнесени осигуровки, които още в момент на констатиране фондацията плати за периода 2008-2009 година и констатира наличието на материален интерес от страна на държавата, т.е. недекларирани приходи, които не са обложени с корпоративен данък. Общите задължения, така като за периода 2008-2013 година, които са констатирани, е 15 200 лева с дължимите лихви, като 12 200 лева от тях са за периода 2008-2009 година и около 3000 лева са за периода 2011-2012 година. Причините за наложения акт от НАП по години са различни. За 2008-2009 година НАП е установил, че субсидията на община, гласувана от Общински съвет на община Казанлък за провеждане на Чудомирови празници, са били взимани от Литературно-художествен музей Чудомир, който след което счетоводно ги е давал на фондация Чудомир. Данъчните са установили, че това е търговска дейност, тъй като в същото време музей Чудомир се помещава в къщата на фондацията, третиране на този приход като приход от наем и съответно начислен данък. Истината е, че това е субсидия, която е трябвало да бъде вземата директно от фондация Чудомир. И тогава проблема ще да бъде избегнат. Същата е ситуация и през 2009 година. Също така данъчните са установили приходи от рекламна дейност за този период, което също е търговска дейност и също би трябвало да се начисли печалба. Тук е момента да уточним, че НАП са установили, че през 2008-2009 не са подавали годишни данъчни декларации въобще. През 2011-2012 година НАП не е признал договори за спонсорство, макар че договорите и по същност заглавие са за спонсорство на стойност 25 000 лева и ги е отчел също като търговска дейност. Тоест, към тях също е начислил данък 2500 лева и съответните лихви. Нашата позиция е, че ще обжалваме всяка една от точките на акта. Очевидно в годините от 2008 до 2010 година, когато е имало смесване на длъжностите на директора на музей Чудомир в качеството му и на председател на фондацията, резултатите са потресаващи. Това показва и ревизията, коментира председателят на Общински съвет Казанлък Николай Златанов, който бе категоричен, че Чудомирови празници през 2015 година ще има в Казанлък. Очевидно през тези години от 2008, 2009, 2010 когато е имало смесване на директора на музей Чудомир и на, в качеството му и на председател на фондацията, очевидно резултатите са потресаващи. Това го доказва и ревизията. През 2011, когато госпожа Тотка Гечева е избрана като председател на фондацията, вече нещата почват да се нормализират и господин Симеон Георгиев, когато дойде, според мен вече нещата са на едно съвсем различно ниво. Фондацията реализира много сериозни печалби с отпечатването и продажбата на томовете на Чудомир. За съжаление обаче, както често се случва в нашия град, това ръководство ще бъде принудено да плаща за грешките на старите ръководства. В най-тежкия вариант, общата сума на стари задължения, които фондация Чудомир ще трябва да заплати, е около 45 000 лева, като в никакъв случай не са застрашени имотите, които притежава фондацията, а именно къщата на Чудомир.